Почти 8:24 да, бързаме, защото имаме малко време до новините, но вчера изведнъж около всички срещи за съдебната реформа се оказа, че малко след срещата с Бойко Борисов БДЦ се разцепва. Сега Стефан Кенов, депутат от Български демократичен център, ни гостува в следващите минути. Здравейте, добре дошли. Добре дошли. Ако е правилно, че сте от БДЦ, още, защото при вас така турбулентно се създава в вашата група, че вече не знам кой, къде и какво прави. Мисля, че така не е доразбрано какво се случва в групата. До вчера в групата от 14 народни представители имаше 8 депутата от Български демократичен център партията, 2 земеделци от Земеделски народен съюз, 1 депутат от БДЦ и 3 депутати от Гражданското движение Бъдеще и развитие за България. Партия БДЦ не се е разцепила. Част от колегите от останалата част от групата обявиха, доколкото разбирам, начин за явяване на местните избори и ще се явяват заедно. Гражданското движение не заедно с вас. Не заедно с нас. Значи това е един вид разделение. Как да ние имаме решение от близо 2 месеца, че партия Български демократичен център ще се явява самостоятелно на избори със самостоятелна регистрация. Сега това, което са решили колегите, си е тяхно решение. Ние няма какво да им се бъркаме при положение, че сме казали, че ние се явяваме самостоятелно. Партия Български демократичен център ще има самостоятелна регистрация в Централната избирателна комисия и ще дадем карт бланш на нашите общински организации да правят местни коалиции. Централна коалиция ние няма да правим. Това, че част от колегите са решили да се явяват заедно, това е тяхно право и ние няма какво да се сърдим. Ама, нали разбирате как изглежда това? Вие сте 14 депутати. 14 са от 4-5 различни структури. И постоянно едни се местят там. Сменят имена на партии, коалиции. Човек не знае, ако иска да ви подкрепи, за кого всъщност ще му отиде гласа и как да гласува. В крайна сметка това, което се случи в партия Български демократичен център, първото голямо обединяване, имаме 8 депутата, 5 от бившата партия Лидер, 3 от бившата партия България без цензура, аз, Росен Петров и Христо Тодоров. През тези 2 месеца, благодарение така на активна работа по места, почти всички, да не кажа и 100% от структурите на България без цензура като местни организации се включиха в партия Български демократичен център. И по отчета от миналия понеделник в момента имаме готовност за заявяване в 169 български общини без районите на трите големи града. А някъде имаш ли шансове да спечелите кметско място? Така, това, което съм си поставил като задача е 30 до 40 кмета, 300 общински съветници, цел 200 000 гласа. 200 000 гласа. 30 кметове? 30 кмета на общини. На общини. Не мога да обявя сега още имената, нямаме решение на НИК, имаме предложения от местните организации, може би следващата седмица Националната изпълнителна комисия ще утвърди кандидатурите, но има много действащи кметове, които ще бъдат наши кандидати, което смятам, че е напълно възможно. Например? Къде е това, да? В малки общини, в Северозапада имаме такива кметове, в Югоизточна България има такива кметове. Не бих искал да казвам още. Нямам решение от колегите. Ще излезе, че еднолично решавам кой ще е кандидата ни за кмет. Има подготвени предложения. Първите челата на листите са ни готови в тези 169 общини. На някои места, но ще направим местни коалиции за подсигуряване на по-добър мажоритарен избор. Скарахте ли се с тези хора, които правят нещо алтернативно? Не сме се карали с тях. Даже вчера, когато стане ясно, че от нас може би ще зависи решението за Конституцията, както добре знаете, ние осмината от партия БДЦ подписахме проекта за Конституция и сме съвносители. Всъщност, кой проект подписахте? Този на Първоначалният проект, втори проект към момента още няма. Аз не съм виждал втори проект. Не знам какво ще се реши днес на председателски съвет. Може да има и втори проект, но ние сме подкрепили големия, широкия проект за промяна на Конституцията. А склонни ли сте да подкрепите втория, план Б, така наречен? За мен е една крачка назад, но в името на консенсуса и единението. Няма как да налагаш партийни решения при промяна на Конституцията, при положение, че ти трябват 160 или 180 народни представители. Смятате ли, че ще бъдат събрани тези 160 народни представители утре, ако приемем този вариант първия на реформаторите? Аз мисля, че 160 може да се съберат. Откъде да дойдат тези 160 гласа? Аз смятам, че реформаторите ще се гласуват на 100%, ГЕРБ ще гласуват, АБВ сега заявяват, че искат този съкратения вариант. Те няма да гласуват, техните 11 отпадат. Осмината със сигурност ще гласуваме. Мисля, че днес може да има и смяна на позицията. На кого?
Колегите от ДПС, от БСП също могат да променят своите позиции. От БСП бяха категорични, че няма. Сега те си играят политическата игра. Нали? Математиката е такова нещо. До другите колеги, това ме беше мисълта, че другите 6 колеги, вчера сутринта, в крайна сметка се събрахме след срещата с премиера Борисов и общо взето стисахме ръце, че групата ще гласува заедно за Конституцията. И това, което се предложи като по-лек варианта на консенсус с 3 точки, които, между другото, изпълняват основната цел персонална смяна на Висшия съдебен съвет. Ако нещо друго си говорим, че ще се случи с промяната на Конституцията, реално ще има 2 камери и ще сменят състава на Висшия съдебен съвет. Дали това е добре или е зле, личната ми оценка, че е добре. Значи, това е една консервативна от една страна система, но доста опорочена във времето. Тук, ако говорим за доверието на хората в съдебната система, като цяло, трябва да има персонална смяна. Няма какво да се говорим. Истинската съдебна реформа обаче, според мен като юрист, ще бъде направена тогава, когато се внесат процесуалните закони. Граждански процесуалния кодекс и наказателно-процесуалния кодекс. Те идват след конституционната промяна. Благодарим ви, Стефан Кенов. Но нямат връзка с това нещо. Депутат от БДЦ, благодарим. Време за новини, Марио Моденов.